добре дошли обратно в Need for Speed 2015. Това, което виждате пред мен, е може би най-лудата кола в играта. Това нещо е изключително бързо и с негова помощ събрах една камара пари, с която днес направим още един билд на някоя различна кола. Тъй, ако спомняте предния епизод, направихме един билд на Honda S2000. Та днес смятам да разчупим малко и да направим нещо малко по-различно. А именно ето това Mitsubishi Evo. Та, това мисля, че е 8-та генерация. Би трябвало да е 8-та генерация. И това нещо е невероятно. Има 2-литров 4G63 двигател. И нека го закупим. 35 000 долара. И ето е тази красавица. Та, нека изберем и да видим какви подобрения може да направим по нея. Всъщност, искам да въведа нещо ново. Преди да направим която и да е кола, защо пък да не я покараме в напълно фабричен вид, за да видим как изглежда. Единствено, искам да променя боята, защото нещо не ми харесва това червено. По принцип, нямам нищо против червено Evo, но смятам, че всяко Mitsubishi Evo трябва да е в бял цвят, не знам, просто има нещо в белите Evo-та, което изключително много ме радва. Най-вероятно този цвят ще бъде променен, когато сложим бодикит и всичко. Но сега нека запазим ето този и да го запазим ето тук на New Safe. Да, ето го нашето бяло идо. Всъщност, преди да излезем навън, нека го разгледаме и да видим как изглежда това в гаража, защото навън е доста по-тъмно. И това може би е единствената светла точка в целия мап, където може да си разгледаме колата както трябва, без да използваме модове. Това представлява нашето Mitsubishi Evo и нека го изкараме навън. Ага, ето нашата красавица излиза от гаража. И сега нека чуем как звучи. Да, ще се отправя директно ето тук, в тунела на прекрасните звуци. И ще замълча, за да ви оставя да се насладите на звука на този двигател в обречен вид. Ами господа, вече се намираме в гаража и нека видим какви подобрения, визуални и перформанс може да направим по този невероятен автомобил. Нека видим първо какви бодикитове имаме. Изглежда, че имаме само един бодикит, който не изглежда зле, но не мисля, че ще го използвам. Искам да видя какви други части има по колата. Та, това е интересна броня. Това е много грозна броня. И са само две брони, сериозно. Мисля, че има доста повече части за тази кола. Окей, имаме капак, който всъщност не изглежда чак толкова зле. И фабричния. Смятам да оставя фабричния. Имаме изнесени калници. Окей. Също така огледала. Нямаме опции за огледала. Демет. Също така и за задни калници. Изобщо имаме ли опции за нещо друго? Задна броня. Окей. Това е добре. И... О, секунда, забравих. Най-важната опция. Не знам какви спойлери има. Искам нещо, което да стига не до Марс, ами до Юпитер. Нека какво има. Holy moly, това е една гигантска пейка. И това е още една свръх гигантска пейка. И това вече е пейка на пейките. Holy moly, това е огромно. И естествено някакъв спойлер, който не виждам да прави някакви промени. Окей, нека всъщност започнем да слагаме части. Не искам да слагам бодикита все още. Искам да видя как може да направя колата без бодикит. Смятам да избера тази броня, смятам, че изглежда много интересно и много готино. Също така да сложим и тези остри работи. Имаме само един дизайн, нека ги сложим. Не изглежда кой знае колко зле. И нямаме опции за фаровете, което е малко тъжно. Да, имаме опции за камерите и също така да променим праговете. Окей, нека използваме с тази опция на Voltex и за праговете. И мисля, че това ще е един почти пълен Voltex кит. Не знам как ще излезе колата. Окей, задната броня е Varis, окей, нека я сложим. И също така да променим този ауспух, не знам, грозен ми е. И дифюзър, да. Дифузиор е важен. Кой дифузор да използвам? Мисля да използваме с този първия. Да, сега, ауспуха. Нека сложим най-големия ауспух, най-голямата тръба. Окей, избрах си ауспух, ще бъде ето този карбон ауспух. Никога не съм го използвал, но смятам, че изглежда добре на тази кола и тук не може да сложим спойлер. О, може да махнем спойлера всъщност. Уу, това изглежда фенси. И може да сложим ето това нещо.
което да, защо не? Та, това е нашата задница на колата и мисля, че това бяха всички подобрения. A few moments later. Да, сложих бориките, също така промених и цвета на колата. Та смятам, че не изглежда чак толкова зле, смятам, че този борикит не е чак толкова лош и всичко останало почти си остана същото. Естествено, има някои неща, които не може да махнем или да променим. Но окей, също така не остана да променим само едно нещо и то е стенса, защото колелата смятам, че са прекалено изпъкнали и искам да ги сложа една идея по-навътре. И така, добавих едно нещо, което вероятно вече виждате, а именно надписаните гуми. И с това смятам, че нашето Иво е завършено поне отвън. Сега, време е да му даде да full enchiladas и да го макс апгрейднем. Да, само един филтър не дига до 300 коня. И... Та, нека се снеки какво е макс апгрейд. За мен макс апгрейд е всичко на макс, с изключение на блока. Защото последния блок дава нещо от сорта на 20 до 30 коня отгоре и струва 30 000 долара. Което, смятам да използвам ето тези гуми. Има огромна разлика в това, кои гуми ще изберем, защото последните, които са елит, които са уж най-добри, те са леко гличави и избягам да ги използвам, защото понякога ги стават големи бъркоти с тях. Окей, вече са почти макс апгрейднати, ускоряваме от 0 до 100 за 2,4 секунди. Четвърт милята е за точно 10 секунди и имаме топ скорост от 371 км в час. Вау! Да, сега, оставя ни да добавим турбото. Окей, остава само да сложим и турбочарджера и вече сме на 1013 конски сили. И вау, това не е ли звяр? Кажете ми просто. Смятам, че изглежда много, много добре това Ево. Окей, става време да го тунинговаме нашето Ево и като за начало смятам да дигна стия респонса и стиринг рейнджа. Друго, което искам да направя е да сложа launch control, да заключа диференциала и downforce не може да припомня, защото нямаме огромна пейка на багажника. Така, спирашките ще ги направим може би малко по-силни. Брейк байас на задницата. И добре, смятам, че с това вече сме готови. Та вече може да го изкараме навън, да го чуем как звучи и да направим някакво състезание. И тук ще се паркирах ето тук в този тунел на прекрасните звуци и нека чуем как звучи това чудовище. Та ще замълча и ще ви оставя с прекрасните му звуци. Кажете ми, това не е ли едно истинско чудовище? Имаме 1000 конски сили и дори е на лице нещо, което аз нарича мрачечко ходене. Това се случва, когато имаме кола с задвижване на 4-те колела. И понеже реакцията е, когато ние настъпим, от предните колела да идват така наречения торк стир, който дърпа колата на една посока. И допълнително, когато и задните се въртят, те бутат колата на друга посока и по този начин се движиме така леко по диагонал в права посока, ако това има някакъв смисъл, ако успях да го обясня добре. Та, въпреки това, колата е изключително бърза и има бая сцепление, честно казано, и той е blow-off valve, който се чувате. Това е, може би, най-якия blow-off valve в играта. Та поне сега имам възможност да си пренастроя Евото и ще вдигна налягането на задните гуми. Също така искам да сложа спойлер само заради това, че той действа. И между другото, най-безполезният апгрейд. Саунд системата. 1169 долара кредита или каквото беше на вятъра. Защо подявалите някой би сложил именно това нещо? Окей, ето го нашето силно чудовище с пейка на багажника. И сега, нека се качим към по-горните части на мапа, за да изпробвам едно състезание там. Надявам се там да нямаме ето този проблем, който имам преди малко с парентът от мапа и така нататък. Дами и господа, направих малко промени по самата кола и днес мисля да въведа нещо ново.
Искам да ми кажете какво мислите в коментарите за тази идея. Да. Смятам да млъкна и да ви оставя със звуците на играта и на това прекрасно чудовище, това силно чудовище, което ние нарекохме Смърф. Ако искате това да продължи в едните видеа, ми напишете в коментарите. Също така, не забравяйте да харесате клипа, да се абонирате. Знаете колко много ми помага това. И с вас ще се видим следващия път. Ah.